Разбрахте, продължават консултациите за съставяне на правителство. Има едно бегло обещание, че евентуално следващата седмица ще има правителство, но дали ще стане, все още никой не може да каже. Сега продължаваме с интервю с Румен Петков за позицията на АБВ и при какви условия АБВ ще подкрепи евентуално правителство и политики на това правителство. И това е интервюто с Румен Петков, но искам да направя уточнение, че то беше взето и записано при неговото посещение в Шумен преди два дни, т.е. преди вчерашните консултации на ГЕРБ с АБВ. Вижте това, което са сложили на масата от АБВ. Господин Петков, започнаха втория кръг от преговори между ГЕРБ и останалите политически партии за съставяне на правителство. Къде стои АБВ, тъй като вие бяхте посочени като една от възможните партии, участващи в коалицията? АБВ стои в парламента и в лявото пространство. Аз повтарям нашето настояване. ГЕРБ трябва ясно да формулира какво политическо представителство търси в управляващо мнозинство, кой е политическия модел според ГЕРБ на управление и разбира се да продължим този разговор по основните приоритети и управленски решения, по които имаме наистина много съществени различия. Съвместима ли коалиция ГЕРБ, АБВ и Реформаторския блок, три партии, които така имат доста различия, поне на пръв поглед? Нашето убеждение е, че на България в 43-то народно събрание трябва широка коалиция. Тази широка коалиция включва първите две политически сили. Ние не го казваме като условие. Значи БСП не е и няма да бъде, а АБВ не е и няма да бъде функция на БСП. Или на която и да е друга политическа сила. Но аз мисля, че една от грешките, които ГЕРБ направи, е, че не заяви в началото какъв политически формат търси. Нещата се увързаха в една такава спортна терминология, 18 на 4, 18 на 6, от което за гражданите всъщност не става много ясно за какво се е говорило, какви са постигнатите допирни точки, какви са различията, каква е тежестта на различията в общия пакет от теми, които са били обсъждани. И мисля, че това трябва да се преодолее. Ако все пак ГЕРБ постигне разбирателство с БСП за коалиция или някакъв тип явно сътрудничество, това значи ли, че АБВ ще автоматично ще се изключи от бъдещи преговори? Не, пак подчертавам много категорично. АБВ не е функция на БСП, напротив. Вашите зрители трябва да знаят, че АБВ не е проблема в ляво. АБВ е решение на проблема в ляво. И разбира се, че въпроси като развитие на ядрената енергетика, като една пенсионна реформа, която да отговаря на проблемите на българските граждани, не е нормално ние да имаме по-ниска възрастова граница на живот, повече от 5 години и половина в сравнение с европейските страни, а да гоним възраст на пенсиониране, която е при тях, като част от българските граждани всъщност не доживяват до пенсия. ГЕРБ са готови като че ли да отидат в обратната посока. Така че различията ни са принципни и те не могат да бъдат преодолени с ще видим, дай сега някак си да започне. Значи, и решаваме. Каква е задачата на ГЕРБ? Отговорността като мандатоносител. Определя политическия формат, предлага политическо споразумение, което да бъде подписано от участниците и предлага програма, в която има ясно разписани времеви графици на изпълнение на определени ангажименти. Какъв е проблема днес? Че ГЕРБ може да състави едно правителство без ясен политически профил. Какво означава една част от депутатите на България без цензура, една част от депутатите на Реформаторския блок, депутатите на Патриотичния фронт, да подкрепят. Значи, въпросът е първо политически. И този, така може да бъде успокоено обществото. Може ли енергетиката да се превърне в препани камъчето в
вашите преговори, понеже вие изразявате ясна позиция за строежа на АЕЦ Белене, например, докато ГЕРБ не са точно на такава позиция? Аз мисля, че проблема на ГЕРБ е, че нямат визия за развитие на енергетиката, защото на първите разговори господин Цочев много ясно започна с усвояване и реализация на местните източници. Много голяма степен става дума за възможността да бъдат изградени водно-електрически централи, една също евтина енергия, която от своя страна изграждането на такъв тип обекти, той ще има много положително влияние върху общата среда, профилактиката на вододайните източници. И чак след това отиваме към ядрената енергетика. ГЕРБ няма виждане за ядрената енергетика. Например, те казват на седми блок на Козлодуй, да, но без държавна гаранция и без ангажимент на българска държавна компания с гаранция. Очевидно е, че за Уестингхаус това е неприемливо условие. Значи няма да имаме седми блок. Казват не на Белене. Ма що не на Белене? И що така? Нали, един несериозен отговор. И всъщност те казват така. България след 10 години няма да произвежда атомна енергия, което означава, че след 10 години цената на тока, каквато и да е тогава, ще се удвои, защото двата блока в Козлодуй всъщност поддържат в някаква степен възможността гражданите все пак да получават енергия на някаква контролируема цена. Впрочем, правителството на Орешарски скри един доклад на Световната банка, в който е казано, че 61% от българските граждани имат трудности да поемат енергоизточниците си. Това е нещо, което ако държавата не отчете и не вземе мерки, всъщност още едно от различията ни, ние настояваме държавата да гарантира с компенсаторни механизми увеличаването на цената на тока за най-бедни слоя от населението. Ако се стигне до сценарий, в който АБВ е единствения възможен партньор за съставяне на коалиционно правителство, бихте ли отстъпили поне от част от тези приоритети и различия, които сега казвате? Аз не мисля, че такъв въпрос стои. Още 2 или 3 дни след изборите съм казал моето лично разбиране, че ГЕРБ разполага с мнозинство. Проблема на ГЕРБ, както казах вече, е, че това мнозинство няма политически профил. И според мен е грешката на ГЕРБ е, че не направи всичко възможно да гарантира една широка управленска коалиция. По какви причини, това вече е друг въпрос. Опасявате ли се от кражба на депутати, както така се казва на разговорен език от другите парламентарни групи, при положение, че сега парламентът е шерен и ГЕРБ на всяка цена явно се цели да състави 120 депутата? Не, те няма да имат въпрос, проблем не с 120, те ще имат доста по-примерно 103, но да не разсъждаваме на тази тема. Какво значи притеснявате ли се? Аз вярвам на депутатите от АБВ и се надявам, че няма да се допусне от никой от тях да бъде унизен и да се самоунизи по такъв начин.